И здравейте хора, аз съм Борис Борисов и както виждате днеска или както сте видяли от заглавието, днес ще играем на Турболига. Такава ми колата, аз я направих така сигурно преди един или два дена, не мога да кажа. Май два. Преди беше линиите си бяха червени, а колата ми отстрани беше изцяло синя. И сега малко се промених, според мен така си е по-яка, честно да ви кажа. Да. И извинявам се, ако леко лаги на играта, защото на мен ми лаги като не снимам, пак камо ли като снимам. Също така трябва да кача още един клип, който малко ще закъсня с него. Само предупреждавам, че е 20 минути. Реакшън видео е, айде. Да, 20 минути реакшън видео. Така, ако искате още клипове на това, пишете долу в коментарите и ако направим 6 лайка, ще направим още един клип на това. Да, също. И да, нека да започва. Много силно бе. Малко ще намалиме. Ако ви е много силен звука, се извинявам. Гледаме в сервера 5 от 6, че да бъдем честно и аз, нали, ставам 6. Хора, ще се върна като, нали, зареди, защото малко бавно ще зареди. И така, хора, зареди. Да. Аз няма откъде, освен от червените. Любимия ми цвят. Бе. И сме 0 на 0 все още. 1 на 0 за нас. Влизам и веднага обръщаме мача. Без даже да съм я докоснал. Представете какъв съм. Къде я забиеш, бе? Чайте да не си вкарам автогол, че ми се случвало по много гаден начин да си вкарам автогол. Аре, избийте, бе! Гледай как ме бутат, много мраз така от моят отбор да ме бутат. Ето, първия лак е на лице. Да. Първия лак току-що беше на лице, извинявам се за което. Ето и те някакво лагват. Не, аз направо я дадох. Аре, избийте я. Значи хем ми лагаше, хем то ме бутна. Брат, не към нашата. Той вкара един... Какво ми има на гласа, бе? Той вкара един гол, сега иска и автото да вкара. Извинявам се за гласа. Избия! Аз пъм да те избивам. Ще вкара тебе! Край. Аз оттам нямаше какво да направя, ама те можеха. Аре, давай. И пак ще ме бутнат. Аз поне преча не. Дай, брат, карай я. Браво, Само аз не съм вкарал. Скок. Браво. Ти сега ще удариш. И аз тук няма да успя да удара, защото ти ще ме бутнеш.
пак няма да мога да виждам къде ми е колата. Сега си ме бутал, бе! Той е бил много гаден. Лаура. Чай, че се едно плаче, как ти писа. Знаете ли на тази игра, на кой телефон няма удари лаги? На iPhone 7. Не помня, ама май беше на iPhone 7. Samsung 7, iPhone 7. Ако съм бъркал марката, долу в коментарите ми подпомнете. Аре бе! Ударя бе! Как не бъде? Браво бе! То синя как я изби, иначе там влизаше. Прецакаха се. Само аз ще остана без гол, бе. Те не успяха да ме бутат. Айде, извеждаш тия на лице. Да, ама ти... Все ще се намери кой да ми обърка играта. Аре, центрирай, като я забираш. Умръз така. Аре, да ти е хубаво. Аз с 200 точки. Те са сигурно с 6 точки. Нямаш си седа от червените. Аре го ударя! Ето аз ще ударя. Ама пак ще ми лаги. Аре бе, само ми лаги. Не ще. Значи, ако не ми лагеше... Стига бе! Какво съм ти направил, Тайлър? Да ти не грозника. Айде! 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 Yes! Това събри мой гол, супер! Окей. Брои ли се? Да, супер. Мой гол си. То как ме избута? Аз вече готов да скачам и то бам! Нищо, поне ми е гола. Аре, удри! Браво. Само ми... Гледай как лаги! Не мога да видя топката къде. Извинявам се много. Много се извинявам, много. Ударете я. Аре, асистирай, бе. Много ми лаги, не мога да разбера къде съм. Сега да зави. Няма, вкараха. Мен ми лаги. Аз не мога да разбера кога ще забие и кога не. И всеки път ми лаги във важни моменти. Това само на мене може да ми се случи. Не бе!
Аре някой. Не да избийте, карите. Не сега я избийте, ама не в мене. Ето ме! Не, то ще ме изпревари, за какво? А то няма да я центрира. Ей, как ще ми избуташ? Не, то мен като ми лаги, аз не мога да видя какво става. Вместо да избиеш, ще ни вкара авто. Не! Лиза, его, някой оттам! Избиеме, да не бъде по нас. Колко точки? 600 точки. Еми, окей хора, това ще бъде за този клип. Това беше от мене Боби 10 Борисов и ще се видим. Също така, ако искате да има още такива видеа, оставете 5 лайка или 6. 5 или 6. Толкова ми стигат и ще направим още един клип. И да хора, това беше от мене Боби 10 Борисов